Здравейте! Добре дошли отново. Днес, ще се върнем към едни такива емблематични компютърни вируси. Ще ползваме записките, които имаме. Да, ще разгледаме как точно тези заплахи са оформили нещата, които знаем днес за киберсигурността. Ще видим как са оставили следа. Някои са били направо разрушителни физически, други пък са залагали на психологията. Точно. Не просто какво са направили, ами и защо са били толкова успешни и какво сме научили, нали? Супер! Да почваме тогава. Първият в списъка е Чернобил, CIH, от 1998 година. Аха, CIH, помня го. Записките го споменават като тайвански подарък. Удрила на 26 април, датата на аварията. И сега, внимавай, можела да изтрие биоса. Да, това беше голямото нещо при него. И не само биоса, пише, че дори можел физически да повреди дънната платка. Абсолютно. Това беше шок тогава. Направо прецедент. Нали? Софтуер да повреди хардуер. CREH показа, че тая граница между дигиталното и физическото, не е чак толкова ясна. И че трябва да се пази и хардуера на ниско ниво, не само операционната система. Добре, прескачаме 2 години напред 2000-та. Появява се I love you. О, класика. Разпространявал се като имейл, с прикачен файл love-letterforyou.txt.vbs. Уж любовно писмо. Да, с двойно разширение, маскиран като текстов файл, а всъщност скрипт. Хитро. И според записките хванала към 10% от компютрите с интернет по света. Това е вау. Да, мащаба беше огромен, но тук ключа беше социалното инженерство. Любопитството, предполагам. Точно. Любопитство, може би малко суета, кой не би отворил файл с такова име. Технически не беше кой знае какво, но играеше с самата човешка природа. Значи защитните стени не помагат, ако сам си го пуснеш вътре. Именно. Човешкият фактор. Най-слабото звено, както често се казва. И този урок е актуален и днес, с всичките фишинг атаки. Ясно. От физическа повреда към психология. Следващия, 2010-та, Stuxnet. Описан е тук като направо шпионски трилър. Да, Stuxnet вече беше нещо съвсем различно. Атакувал ирански ядрени центрофуги. И то през USB-та се разпространявал. Да, основно. Това беше, смята се за първото истинско кибероръжие. Защо? Какво го прави толкова специален? За разлика от предишните, които бяха по-масови, Stuxnet беше изключително целенасочен. Проектиран да удри конкретна индустриална контролна система, да саботира физически процес. Значи не просто да краде данни или да трие файлове. Не. Целта беше физическо въздействие чрез дигитална атака. Това промени изцяло разбирането за киберзаплахите. Вече говорим за геополитика, за потенциална кибервойна. Преломен момент. Наистина звучи като от филм. И стигаме до по-скорошен пример. WannaCry, 2017. Да, ransomware. Точно. Криптира файлове, иска откуп и най-интересното, според записките, е използвал уязвимост в Windows, която вече е била известна. И имало пач. Уязвимостта Eternal Blue. Microsoft бяха пуснали кръпка месеци преди атаката. Пак е станало голям хаос. Болници, фирми. Огромен. Защото, много организации просто не си бяха инсталирали апдейта. Затова и се казва, апгрейдвайте мързеливци. Значи е можело да се избегне до голяма степен. Теоретично, да. WannaCry беше болезнено напомняне колко е важна тази базова киберхигиена. Редовното обновяване, пропускането на един уж прост апдейт може да доведе до, видяхме до какво. Глобални проблеми. Значи, като обобщение на това, което видяхме в източниците, имаме една еволюция от CIH с физическата повреда. През I love you и психологическата манипулация. После Stuxnet целенасочена атака срещу инфраструктура. И накрая WannaCry, който използва небрежност в основите на сигурността за масов хаос. Всеки случай сякаш надгражда или показва нещо ново. Точно така. Всеки от тези вируси е бил урок. Разкрил е нова слабост, нов начин за атака и е принудил защитата да се развива. Разбирането на тази история е, ключово е, за да се справяме с това, което идва. Добре. И като за финал, една мисъл за размисъл, която ми идва от тези примери.
Стукснет показа как код може да влияе на физически обекти. WannaCry колко бързо се разпространява зараза при пропуски. Мгм. Та, ако комбинираме тези две неща – целенасоченост към физическия свят и способност за бързо разпространение, как ли би изглеждала следващата голяма заплаха? Такава, която още повече размива границата между дигиталното и физическото. Това е добър въпрос. И доста притеснителен всъщност.